Преди 500 години Николо Макиавели е дестилирал върховната форма на власт до едно единствено умение – способността да се превърнеш в празнота. Приеми това като последно предупреждение, защото знанието, което предстои да усвоиш, е необратимо. То ще пренапише изцяло матрицата, през която възприемаш всяко едно човешко взаимодействие. Ти живееш целия си живот като роб на реакцията. Някой те обижда, ти се гневиш. Някой те ласкае, ти се усмихваш. Ти си просто една марионетка, която вярва, че е свободна. Ти си биологичен алгоритъм, който просто отговаря на входящи данни. Твоите емоции са просто предвидими отговори, а илюзията за свободна воля е най-здравата клетка от всички, защото ти дори не виждаш решетките й. Ти изпитваш онази дълбока вътрешна нужда да се обясняваш. Но в момента, в който го направиш, ти си в позиция на слабост. Ти буквално просиш за разбиране. Предаваш всичките си карти и доказваш, че другите имат властта да разрушат вътрешния ти мир. Концете ти се дърпат от абсолютно всички около теб. Жена ти, шефа ти, новините по телевизията, дори трафикът. Всички те са кукловодите, а ти си просто куклата, която танцува на сцената на собственият си живот. Този път е само за тези, които са готови да изгорят до основи утешителните си илюзии. За тези, които не търсят комфорт, а тотален, абсолютен контрол. Така че, ако обичаш слабостта, лъжите или одобрението на другите, това не е за теб. Напусни сега. Този анализ достига до теб благодарение на всемогъщата тест програма. Знанието, което следва, не е и за масите. То е запазено само за тези, които са готови да станат архитекти на собствената си реалност. До края на този анализ ще знаеш как да превърнеш мълчанието си в оръжие. Ще знаеш как да станеш неразгадаем и напълно имунизиран срещу манипулация. Ще знаеш как да завземеш контрола над собствения си ум и да станеш архитект на своята реалност. Това не е просто информация, това е чертежът за изковаване на новата ти същност. А сега навлизаме в операционната. Предстои аутопсия на егото. Ще разчленим механиката на властта с студена хирургическа точност. Това са законите на неразгадаемостта. Закон номер 1. Той е фундаментален, защото нарушава самата тъкан на социалния договор. Виж, всяко взаимодействие е като игра на пинг-понг. Подава ти емоция, очакват да я върнеш. Но какво става, когато просто откажеш да върнеш топката? Когато някой те обиди, а ти просто го наблюдаваш, без реакция. В този момент ти си нарушил социалният договор. Отказал си им обратната връзка, за която мозъкът им крещи. В тази тишина, в този вакуум, техният ум изпада в паника, изпълвайки празнотата със собствените им страхове и несигурности. Закон номер 2. Слушай много внимателно, защото това е решаващо. Този закон разделя господаря от роба. Макиавели е наблюдавал как принцовете на Флоренция падат един по един. Защо? Защото тези, които са били реактивни, са били лесни за унищожение. Предвидимостта е смъртна присъда. Ако знам какво обичаш, ще го използвам за стръв. Ако знам какво мразиш, ще го използвам за капан. Призракът обаче, той не може да бъде хванат в капан. Закон номер 3. И ето тук, точно тук, повечето хора се пречупват. Те остават роби на животинските си инстинкти. Във всеки от нас живеят две същества – куче и лъв. Кучето е робът, реактивно, лае по всичко, има отчаяна нужда да бъде чуто и разбрано. Лъвът, от друга страна, е господарят. Спокоен, търпелив, наблюдаващ. Той не хаби енергия. Той се движи само с една цел – да приключи нещата. Другите не се страхуват от зъбите на лъва. Те се страхуват от неговото смразяващо спокойствие. Убий кучето в себе си. И сега закон номер 4. Ето какво матрицата не иска да знаеш. Концепцията, която те превръща в психологически призрак. Ти трябва да се превърнеш в черна кутия. Повечето хора са като стъклени кутии, лесно можем да видим как зъбните колела на егото и несигурността им се въртят вътре. Но черната кутия е нещо съвсем различно.
Входът видим, да кажем, обида. Но след това нищо, изход няма. Вътрешният процес е пълна мистерия. И точно това ужасява хората. Те не знаят дали не си ги чул, дали изобщо не ти пука, или си толкова над тях, че атаката им дори не е регистрирана в твоята реалност. Стига толкова деконструкция. Време е за изграждане. Сега влизаме в фазата на архитекта. Време е да изковеш своята вътрешна цитадела, една крепост, която е абсолютно непробиваема за външния свят. Нека сме наясно, това не е потискане, потискането е страх, това е емоционално ограничаване. Мисли за себе си като за ядрен реактор, вътре огромна, кипяща енергия и хаос, но отвън хладен, тих и структуриран. Ти усещаш всичко, но нищо, абсолютно нищо не напуска стените на цитаделата без твоето изрично позволение. Това е пътят на свободния човек. Но той изисква работа в сянка. Трябва да влезеш дълбоко в своята психика, да намериш своите спусъци. Защо онази обида те засегна? Защото имаш нужда от валидация. Защо онова отхвърляне те заболя? Защото търсиш одобрение. Намери тези бутони, инсталирани от други в операционната ти система, и отрежи кабелите. Когато вървиш по света без бутони, които другите да натискат, ти си неуязвим. Макиавели е казал, мъдрият принц трябва да разчита на това, което е под негов контрол, а не на това, което е под контрола на другите. Това е силата на стратегическото отсъствие. Трябва да си готов да загубиш сделката, да си готов да си тръгнеш от връзката, да си готов да се откажеш от одобрението. Защото ако не можеш да си тръгнеш, ти си роб. А свободата да си тръгнеш е ужасяваща за тези, които остават в окови. И така стигаме до последния враг – твоето его. То иска да крещи, иска да бъде признато, иска да има последната дума. Но ти трябва да избереш – искаш ли да си прав или искаш да си ефективен. Да си прав е утешителна награда за губещите. За да постигнеш истинска власт, трябва да убиеш егото си. Представи си го, само за миг, тотална свобода. Свят, в който ти действаш, а всички останали реагират на теб. Ти си неподвижният център, докато светът се върти бясно около теб. Ти си окото на бурята. Хаоса вилнее, но ти си там. Спокоен, пресметлив, непоклатим. Това е абсолютният отказ да бъдеш движен от нещо друго, освен от собствената си воля. Това е пътят на изключителният. В началото е самотен, да, защото напускаш стадото. Но вълкът яде овцете. Кое ще бъдеш ти? Изборът е твой. Доскоро от мен, Иво Игнатов, ще се видим във всемогъщата тест програма. Виж още в описанието на това видео. Даун!